Отиваме да си купим баничка, елате с мен. Ама? Не, трябва да си купя. Баничка. Хора, имаме музика. Още не е национално, така че имам право да си имам една баничка, че си взема. Що ми е грудките, не знам. Отивам си купя, защото съм умел град от сутринта. Станах 10 часа, после съм с една на грудта, да се почивам малко. Така беше. Къде имаме деца, има музика, има баничка още. Сопанче не си. Колите деца не са, защото трябва да си купя една баничка. Вие сега не ми виждате, но сега ще виждате. Може една баничка. А така че ще скрия телефона, сега не мисля. Това къде прави? Пещерение това е? Пещерение това. Кой прави това? Това на сестра ми. Момиче, сена си. Али купиха къща тук. Двоя до певеца до Харем, това каже и прави къща и не направо момчето става това и сега прави слаби къща. Да мира и така, разбира се. На кой? Момчето къде? На Дани? На Дани, да. Дани е мустил, не е деветки. Така. Той с нас да си е момчето. Групата.